Най-накрая намерих време, за да ви разкажа за нашето пътуване на Кипър с Карлос, който беше само на 10 месеца. Бяхме малко притеснени, защото това беше нашата първа почивка с него в чужбина и не знаехме как ще мина всичко. Решихме да вземем моята майка с нас за помощ, защото знаех, че ще бъде трудно, но всъщност всичко мина по-лесно, отколкото очаквахме. Хотелът беше all inclusive, който ни помогна, защото Карлос можеше да се храни с нас, а аз не се тревожих за храната му. Взехме само най-необходимото. Памперси, бутилки, адаптирано мляко, основни дрехи, пюринца и количка с Ibex Coe, която всъщност избрахме специално за пътуване с самолет и беше супер удобно. Съвет от мен: не се мъчете да носите допълнително столче за кола, освен ако не е абсолютно нужно. То заема място и на място можете да поръчате такси с детско столче. Полета беше супер рано сутринта, така че Карлос малко капризничеше, защото не беше поспал, но всичко мина супер спокойно. Той спа частично, а ние бяхме трима и постоянно някой се грижеше за него по време на полета. Първите нощи бяха малко трудни заради новата среда, но после всичко беше прекрасно. Карло се радваше на морето, басейна и всичко около нас. Ако се чудите дали да пътувате с малко бебе, направете го. Всъщност не е толкова страшно, колкото си мислите, а тези моменти са незабравими.